Започваме с поглед към ключовите теми у нас. Ден 13 от пътните блокади на автомагистрала Тракия и прохода на републиката. Протестиращите настояват държавата да направи крачка назад и да изтегли териториалните планове, изпратени на Европейската комисия. Подготвят и ефективна стачка. Вчера финансовият министър Асен Василев за пореден път обяви, че държавата няма да отстъпи, тъй като рискува да ощети хазната с над 1,5 милиарда. И още недоволство и сред служителите на НСИ. Тази сутрин те излизат на първия от серия от протести пред работните си места в цялата страна. Искат достойни заплати. От националната статистика припомнят, че протестите през лятото не доведоха до търсения резултат. Цеца Алексова сега е на място на протеста на служителите на НСИ. Ще ни каже повече за техните искания и колко дълго всъщност ще продължи пък техния протест. Здравей, Цеци! Здравей, Лори. Протестът тук в Бургас започна в 8 часа. Служителите на Националния статистически институт в града край на морето излязоха тук и основното им искане е повишаване на заплатите. Защо и с колко? Сега ще ни каже Атанаска Кръстева, която е председател на КТ Подкрепа. Заплатите ни от декември месец миналата година са увеличавани с 11%. Тази година с държавния бюджет за 2023 за Национален статистически институт нямаше увеличение на заплати. Нашите искания са 50% увеличение на заплатите и увеличение на издръжката на Националния статистически институт. Аз видях, че камерата показва един телефон с сметка. Колко получавате на месец? 773 лева и 63 стотинки. Как се живее с толкова? Много зле. Много зле. Много зле. За какво стигат и за какво не стигат? Стигат главно само за храна. Може ли да активирате отново екрана? Кога последно ви бяха увеличавани заплатите? Миналата година ни бяха увеличени с 11%. Декември месец. След това увеличение не сме получавали на заплатите. И с това последно увеличение заплатите ни са под 1000 лева. Под 1000 на по-голямата част от колегите са под 1000 лева. 900 лева заплата не стигат. Това е вашия плакат. Кой смятате, че трябва да ви чуе и да обърне внимание на вашето недоволство? Мисля, че управляващите е крайно време да ни забележат и да обърнат внимание на нашето недоволство. Аз съм с 37 години трудов стаж. Целият ми стаж е икономически. Икономист съм по професия, по образование. Главен експерт съм в статистика Бургас. От 33 години работя в статистика Бургас. С 37 години трудов стаж моята заплата е 1000 лева. 1000 лева, това е чисто, което вземате или бруто? Не, 1127 лева е брутото с увеличението от 11%, което чухте, че каза колежката от декември месец. Чисто няма 1000 лева. Чисто е 900 лева. Тук е и Калина Казанджиева, която е директор на бургаската структура. Вие сте тук, за да подкрепите вашите колеги. Да, аз съм тук, защото смятам, че исканията на моите колеги са справедливи. Трябва да имат по-достойно заплащане на труда си и трябва издръжката на Националния статистически институт в частта за в бюджета да бъде увеличена. Вярвам, че нашите искания ще бъдат чути и удовлетворени, защото тук работят хора, които са не само с висок стаж, с професионализъм, с експертиза, които ежедневно доказват с отговорно отношение към работата си това, че трябва да имат по-високо заплащане. Госпожо Кръстева, колко време и до кога ще продължат протестите? Водихте ли вече разговори с управляващите? Има ли отговор, който би ви удовлетворил? Водихме два пъти онлайн срещата с министър-председателя господин Денков. Преди един месец той каза, че служителите в НСИ трябва да имат търпение. Вчера проведахме отново разговор, бяхме много активни, задавахме въпроси. Господин Денков каза, че 2019, 2020 и 2021 са увеличавани с 10% заплатите.
но нашето търпение вече се изчерпа. Няма как, не си е на 114-то място от 120 администрации. Казвате, че има неравнопоставеност между вашата структура и всички останали държавни структури. Точно така. Ние сме на дъното и това е дългогодишна практика, не си е забравен от към възнаграждения. Така, говорим за търпение. Кога ще свърши вашето търпение? Какви са следващите стъпки, които сте обсъждали на синдикално ниво? Търпението ни вече се изчерпа. Това няма да е последния протест. Протестите ще прераснат и ще преминат най-вероятно и в ефективни стачни действия ще предприемем. Това е разговора ни, който водим с синдикалната секция на КТ Подкрепа в страната. Всички синдикални секции. Какъв е срокът, който давате на управляващите? До ноември месец, ако няма, в смисъл, ако няма ефективно нещо за нас като увеличение на заплатите, излизаме на стачка. Разбрахте, както разбрахте, служителите от Националния статистически институт искат с около 50% увеличение на работните заплати. Срока, който дават на управляващите, за да вземат това решение до края на месец октомври и от ноември, това, което казват, е, че излизат в ефективни стачни действия. Благодаря ти, Цеци. Това пък, което аз запомних и ми направи огромно впечатление. 37 години стаж, старши икономист, професионален опит и 900 лева заплата. Няма да правя никакъв коментар. Оставам на вас, уважаеми зрители, да разсъждавате по този въпрос. Ще видим дали властта ще обърне внимание на служителите на НСИ по отношение на тяхното недоволство, което със сигурност не виждаме за първи път. Напротив, лятото имаха също протести. Продължаваме сега